Добро утро, уважаеми зрители, да ви върви по вода не само днес, а и през цялата седмица. Искаме, не искаме, така или иначе ще е дъждовно. И по вода да се надяваме, че ще върви през новата учебна година на всички студенти във Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров във Варна, защото в следващите минути ще си говорим именно за тях и за това, което ще им се случва сега, през 2013-2014 година. А наш гост в студиото е капитан първи ранг доцент Калин Калинов, заместник началник на Висшето военноморско училище. Добро утро! Добро утро! И честита нова учебна година! Кажете ни, какъв е броя на новите студенти в Морското училище тази година? Тази година Морското училище не промени броя на приеманите студенти. Приехме 530 студенти в 9 специалности и допълнително приехме 15 курсанти за нуждите на военноморските сили. Запазихме бройката. Аз ще кажа така с гордост, че всъщност в България ние сме единственият технически университет, който на фона на демографската криза, която беше през 95-6 година, чието последици сега вузовите изпитват, попълни на 100% приема си още на второ записване на студентите. И това е така един основателен повод за гордост, не само за нас, а за нашите възпитаници, защото те са на практика в условията на конкуренция приети и запазват високото ниво на входа. Продължава ли тенденцията да има засилен интерес към училището, към Висшето военноморско училище от представителките на нежния пол и какво е съотношението между тях и господата? Определено. Но съотношението зависи от специалността. От миналата година ние сме открили, вече втора година приемаме студенти по специалност менеджмент на водния транспорт, която е с много силна икономическа ориентация. Всъщност професии като корабни брокери, за които подготовката е изключително скъпа и може да бъде осъществена в водещи университети, пред нас се предлага на ниво бакалавърска програма. Без да е изненада за нас, ние го очаквахме, това като че ли силно атрактира представителките на нежния пол. Изключително висок входен бал, изключително силна конкуренция, изключително висок интерес. В тази специалност нежният пол доминира. Доминира, като е достигнал от порядъка на 70%. Над 2/3 всъщност са момичета, приети в специалността, което е така един добър тренд за Висшето военноморско училище. Дава така на фона на всички тези мъжки професии, които там се практикуват и се усвояват, малко така и, как да кажем, малко по-красив облик. А освен тази специалност, на къде друго да се ориентират момичетата? Момичетата, разбира се, правят избори в класически инженерни специалности, каквито са корабоводене, корабни машини, механизми, включително и навигация. Имаме представителки на нежния пол, силно атрактивна за дамите и военната професия. Тази година имаме рекорден брой момичета приети в нея. На практика над 1/3, почти 1/2 от приемане са дами, които ще се готвят за бъдещи офицери. Интерес представлява и това, че тяхната мотивация е много висока. Много висока за тези чисто мъжки професии. Те са наясно с трудностите, които ще срещнат. Вие знаете, морската среда, независимо от всичко, си остава предимно мъжка среда. Нашите академични усилия са да дадем равен старт, да няма по никакъв начин дискриминация на дамите. Въпреки това, все пак при реализацията си в бъдещата професия, те срещат затруднения, защото има един, хайде да кажем, лек консерватизъм дали, по отношение на тях, но те преодоляват много упорито тези неща и се развиват много добре. Има ли жена капитан? Да, капитан не знам дали има, всъщност знам, че има старши помощник капитан. Нали? Но надявам се, че това е въпрос на време. Все пак феминизацията е относително ново явление и в тая строга иерархична система на морските професии се изисква време, докато се стигне на върха. Имате ли данни за това какво е съотношението между курсистите, които са родом от Варна или Черноморския регион и тези, които са от вътрешността на страната? Най-обща представа имаме. Всяка година ни правиме и подлагаме на анализ приемната си кампания. Хайде да кажем, че съотношението е определено около 50/50. Около 50% от студентите, които влизат в морско училище, са от морските общини.
от Бургаска област, от Вардинска област, от Добричка област и, разбира се, близките до тях области. Това е съвсем логично, защото тук се появява една силна наследственост в професията. Ние се радваме, че всъщност имаме трето, четвърто поколение моряци и тази наследственост е доста значима за нашия регион. Вие знаете, че и Морско училище е един от символите на град Варна и все пак децата на място преценят добре. Интерес представлява обаче и факта, че в последните години във вътрешността на страната се засилва подчертано интереса към морската професия. Това, което бих искал да кажа е, че на фона на икономическата криза през няколкото години, които предшестваха тази, като че ли се възроди интереса към морската професия. Всъщност стана едно осъзнаване, че един от достойните и сигурни начини за завоюване на един добър социален статут, за едно достойно съществуване, получаване на добра заплата в крайна сметка, е всъщност практикуването на тази професия. 70% от нашите възпитаници започват работа зад граница. Вие казахте нещо много интересно преди да влезем в ефир, че сте един от последните капитани на подводница. Всъщност последния. Последния капитан. Какво се случва с това дело? Има ли шанс отново да България да има и подводен флот? Не знам точно как се нарича всъщност. Подводен флот да. Е правилното наименование. Аз съм сигурен, че идеята е още жива, наследниците на тази идея са жива, Съюзът на подводничарите работи, сплотява всички симпатизанти на идеята за подводно корабоплаване и съм убеден, че рано или късно ние ще възстановим добрата традиция и добрата школа, която притежавахме. Пожелавам ви го, но докато се стигне до там, така или иначе, вие се развивате в други насоки. Как ще се използват новите тренажори, които разбрах, че вече имате и как ще подобрят обучението на студентите? На практика това, което във вчерашния ден открихме, бяха 4 нови тренажора, с което почти приключихме в основни линии един доста амбициозен план за мащабна реновация на тренажорната база в Военноморско училище. Към настоящия момент ние сме горди да кажем, че тренажорите, които са инсталирани в Морско училище и по-специално тренажор Мости, който е за подготовка на екипа на Мостика, на капитаните, тренажор машинно отделение, което е съответно за подготовка на машинния екип, на механиците, тренажорът VTMIS, система за управление на корабния трафик, тренажорът по морски свръзки. В момента са на най-високото технологично ниво в света. Те са последна дума на модата. С тези тренажори ние сме горди да кажем, че ние напускаме сферата на вътрешно-държавната конкуренция за обучение на студенти и пренасяме нашите условия в международни конкуренция. Ще стремим все повече да привличаме чуждестранни студенти и те ще бъдат интегрирани много плътно в подготовката на нашите студенти. Всъщност голяма част от тяхната подготовка ще се изнесе в тези тренажори. Те вече, това нещо е направено. То вече фактически е реализирано. И ще се подпомогне този процес, когато те се явят на практика в корабособствениците, на борда на корабите, те на практика да имат комплект умения, които са добили още в лабораторни условия. Тези тренажори са уникални с това в Морско училище, че те дават възможност да конструираме виртуален кораб. На практика ние имаме мостик, имаме машинно отделение. Те са информационно свързани, позволяват пълен обмен на информация между тях. Интегрирани са с системата за контрол на корабния трафик. И на практика ние в Морско училище имаме не само виртуален кораб, ние си имаме едно виртуално море с двете основни варненски пристанища. Варна, Бургас, много световни пристанища, което позволява широк спектър от подготовка. На практика няма практическо умение, което ние да не можем да подкрепим с тренажорна подготовка. Разбира се, трябва да кажем, че това е и стъпка в развитието. Следващата стъпка на развитието на тренажорната база ще бъде в две съществени направления, които също ще бъдат интегрирани с постигнатото до тук. Първото направление е от край време важното за
държавата ни, екологичното направление. Ще се развием и ще открием две лаборатории по морска екология. Училището спечели проект с сериозно финансиране по програма Конкурентоспособност. Финансиране над 500 000 лева, къде ще бъдат изградени две лаборатории, включително с симулационни комплекси. Второто направление, в което ще се развиваме, това ще бъде поддръжка на развитието на офшорната индустрия. България е изправена пред уникална перспектива да развие офшорна индустрия, морска икономика в близост до морските си брегове, включително и на брега. И ние сме се подготвили за това, готвим кадри и ще направим съответната тренажерна база, за да могат тези кадри да бъдат на световно ниво. С това изчерпва ли се развитието на научната дейност, на което залагате също, или има и други аспекти? Хайде да кажем, че научната ни дейност е многопосочна, но това са двата основни приоритета, които сме заложили. Аз ще си позволя да анонсирам едно мероприятие след два дни в четвъртък на Златни пясъци в хотел Марина Гранд Бич. Откриваме първата по рода си и доста сериозна по мащаб конференция. Тя ще бъде посетена от много чуждестранни фирми. Очакваме откриването да бъде направено лично от министъра на транспорта, който е наш възпитаник. И това ще бъде по проблемите на съвременните технологии в офшорната индустрия. И с това искаме да поставим началото на един така обществен, академичен и икономически дебат въпросите за развитие на тази индустрия, за да може да бъде направен правилният избор в бъдещ един момент. Това е основният приоритет. Много често сме коментирали в нашето студио с представители, различни представители, които са обвързани по един или друг начин с морето, и всички те казват, че основен проблем е, че липсва държавна политика в тази насока. Това отразява ли се по някакъв начин на Висшето военноморско училище? Разбира се, когато съществува среда на несигурност, тя винаги се отразява. От една страна има негативен ефект. От друга страна, негативният ефект е най-вече в това, че морско училище по-трудно избира приоритетите си, когато липсва държавен приоритет, ясно изразен. От друга страна, тя има и положителен ефект, защото дава възможност училището, старайки се да оцелее, да се адаптира в една многофакторна среда и на практика да развие способности в множество направления. Разбира се, това е по-скоро като шега, но аз смятам, че това нещо е преодоляно. Към настоящия момент поне две инициативи са насочени пряко към създаването на интегрирана морска политика за Република България. Неотменна част от тази политика са, хайде да кажем, трите стълба на тази политика. Академичната осигуряване, научното осигуряване на тази политика, икономическите аспекти, разбира се, и чисто гражданските аспекти. Нали? Знаете, че морето, освен за икономиката, се служи и за много други неща, и за забавление, туризъм. Така че направени са стъпки в тази посока. Проблем ще бъде, разбира се, в бъдеще, защото където има икономика, има интереси, но аз смятам, че наличието на институции като морско училище, като Института по океанология, Центъра по хидроаеродинамика в тази инициатива ще подпомогнат вземането на едно балансирано и разумно решение. Пожелавам ви да се случат тези неща и много успешна година за вас, за всички студенти и за новите, и за вече заварено положение през тази учебна година. Ще се срещаме отново и след тази конференция, надявам се, за да отчетем резултатите от нея, да обсъдим какво се е случило там. Благодаря ви за пожеланията. Ще ги предам на нашите студенти. Разбира се, че ще се срещаме. Ние се радваме на много добро сътрудничество с вашата телевизия и за нас е винаги удоволствие да споделим това, което правим за гражданите на град Варна, на цялата морска общност, така да кажем, за да знаят, че Алма Матер се развива. Тя не е спряла.
Благодаря ви, капитан Калинов, и на вас също, уважаеми зрители, че проследихте този разговор. Наистина е много важно и е гордост за Варна, че точно тук при нас има такова висше военноморско училище, като това, което всички вие знаете, най-малкото заради тази прекрасна сграда, в която се намира.